Добро утро отново. Хубав и успешен ден ви пожелавам. А пък в следващите минути няма как ще се отдадем на политическите страсти. Нормално е, защото вчера беше първата тържествена сесия на 42-то Българско народно събрание. Тя премина в така меко казано странна, поне по лично моите виждания, обстановка, но очакваме, разбира се, парламента да заработи реално, за да започне да се справя с проблемите, които вълнуват всички ни. На гости в студиото са представители на три от четирите парламентарно представени партии. Това са Майя Манолова от Коалиция за България, избрана вчера за заместник-председател на Народното събрание. Добро утро. Добро утро. Госпожа Цвета Караянчева, разбира се, от парламентарната група на ГЕРБ, секретар всъщност на парламентарната група на ГЕРБ, нали така? Вчера, да. Добро утро, добре дошли. Добро утро, благодаря. И господин Тунчер Кърджалиев, заместник-председател на парламентарната група на Движението за права и свободи. Добро утро и на вас. Добро утро. Да кажа само в името на коректността, че бяхме, разбира се, поканили представители и на четирите парламентарно представени партии. За съжаление, от партия Атака не изпратиха свой представител. Казвам, за съжаление, съвсем искрено. Началото към госпожа Караянчева. Госпожо Караянчева, конкретен въпрос. Днес парламентарната ви група ще бъде ли в парламента? Ще уважи ли заседанието, което трябва да е първо работно за новия парламент? Разбира се, че ще бъдем в парламента. Ние сме отговорни хора и ще бъдем в парламента, за да работим конструктивно, защото вчера господин Борисов заяви, че ние ще помагаме, ще работим и ако бъдем опозиция, ще работим активно, за да подкрепяме реалните политики на правителството. Само искам на трима ви да прочета, за да не мислите, че казвам нещо от свое име. Само две мнения от наши зрители на страницата ни във Фейсбук. Страхотен цирк в Народното събрание, искрено се посмях. И другото, театър, цирк, трагедия са думите, с които описвам парламента. Това са впечатленията на хората след вчерашното първо тържествено, както трябваше да бъде заседание на парламент. Госпожо Манолова, от вас, може би, така вие ще сте един от хората, от които ще зависи заседанията на парламента да не протичат по този начин. Как смятате да решите този въпрос? Няма да е лесно. Няма да е лесно да се върне и доверието и имиджа на парламента като институция, защото той беше напълно обезличен в рамките на предишното управление. Предвид поведението на някои от парламентарните групи вчера, това няма да бъде лесна работа. Имам предвид и поведението на така наречената конструктивна опозиция в лицето на партия ГЕРБ, след като Борисов заяви, че те ще подкрепят най-важните приоритети, че ще бъдат конструктивни, че ще бъдат градивни, че ще ходят на работа. Буквално час и половина по-късно направиха точно обратното. Демонстративно напуснаха заседанието и се опитаха да приложат всякакви процедурни хватки, включително в присъствието на самия Бойко Борисов и на Искра Фидосова, а също и на госпожа Караянчева, която участваше активно в провалилите се опити на ГЕРБ да разтури вчерашното пленарно заседание. Това е всичко друго, но не е конструктивна опозиция, не е градивно поведение и целият този наистина театър се разиграва на фона на една наистина съсипана държава. На бедни, мизерстващи хора, които очакват и парламента, и правителството да вземат спешни мерки за подобряване на тяхното положение, за да могат някакси да си плащат сметките за ток, за да могат да си купуват храна, за да могат да си купуват лекарства, за да могат да отидат на лекар. Ето това трябва да прави парламента. И даже много са меки тези коментари. Защото ако продължават в този ГЕРБ, наистина хората ще да ги бъдат този път. Цирк най-висшия орган в България, не ми се струва обаче, неко. Обаче госпожа Манолова хвърля вината върху нас, а не върху партия Атака, която успешно направи така, че вчерашното заседание да се превърне в цирк. Начинът по който те не се отразиха в заседанието, те не се... Регистрираха, да, благодаря ви. Те не се регистрираха и направиха част така, от групата това беше, се регистрира. Нека това да ви беше успешна манипулация, която даде възможност на всички български граждани да видят как е подменен вота им. Защото коалицията, която се оформя в парламента, БСП, ДПС и Атака, вчера лъсна. И няма как господин Сидоров да върви от телевизия в телевизия и да обяснява някакви незнайни какви машинации на партия ГЕРБ. Това, което тънката червена линия, която свързва БСП,
ДПС и Атака излезна наяве. Без ДПС хората, които наистина направиха... Да се занимава с собствената си партия и да обясни собственото си поведение. Какво поведение? Какво имаше нередно в това да поискаме поименно преброяване? 3 години и половина ви гледахме как правите фокуси с кворума. 3 години и половина. Аз съм го поставила този въпрос 10 пъти. Как сутрин се регистрират по-малко народни представители, за да ви минат... За да ви минават законите с фол. А вие използвате, след като това не е добра практика, защо да го говорите сега? Вие го използвате по начина, по който... Ама как не ви е срам да го говорите? Говорете за срам, госпожо Манолова. 3 години и половина правите същото. Вие сте пак заместник-председател на парламента и бъдете малко по... така... Ами аз просто не мога да слушам. Не мога да слушам. Бях в парламент 3 години и половина. Нека да дадем... Гледах ги какво правят. Нека двете дами да отстъпят сега възможността на господин Кърджалиев да... Аз нямам нищо против да ги слушам дамите. Господин Кърджалиев, така създава се впечатление, че, хайде, не казвам злорадствате, нали, на гърба на ГЕРБ, обаче така не ви е неприятно, че заедно с БСП можете да, така, да диктувате ситуацията, най-общо казано, в сегашния парламент? Не бива така да се говори. Ние сме сериозна и отговорна партия и не веднъж сме го доказвали това, включително и в този парламент. Трябва да видим просто... За да имаме маркери отправни, от каква е изходна точка тръгва този парламент. Факт е, и то безспорен факт, че България по дължение на 4 години беше в един авторитарен режим. Всичко, което се случваше в тази държава, беше производно на една единствена персона. Около него хората бяха с фоново, дори рецептивно поведение. Демокрацията, вярно, допуска на власт да дойдат точно такива управления, но зрелостта на демокрацията слага една дебела демаркационна линия пред тази партия и властта. Това се случи на тези избори по един или друг начин. Това се случи поради, според някои, паритетното взаимоотношение между партиите, но според мен и интерпретация на моята партия, а не паритетно разположение. Напротив, аз слагам демаркационната линия между ГЕРБ и всички останали партии. И от тази гледна точка са и нашите отправни тези при инициирането на този парламент. И вчера, като че ли ние се държахме по най-зрял начин, по начин, който е най-адекватен към актуалната политическа ситуация и занапред смятаме по този начин отговорно да заявяваме не само поведение, а и тези в този парламент. Госпожо Манова, демаркационни линии ще има в парламента, понеже доколкото така съм запознат с военната терминология, те разделят воюващи страни. Ще има политически сили, които ще работят за решаване проблемите на хората и такива, които ще пречат. Това е линията. Кои са за това да бъдат решавани неотложните проблеми на българските семейства, на българските пенсионери, на майките, на младите хора, които са без работа, които тези политически сили ще са за това да се структурира бързо парламента като работеща институция, да се направи правителство, което да се захване с най-неотложното. Ще има и други политически сили, които ще пречат. Които показах и вчера, че тях не ги интересуват проблемите на хората. Тя ги интересува единствено и само дали могат да си осигурят мнозинство, за да си изберат председател, дали могат да си осигурят мнозинство, за да наложат себе си в парламента, дали ще имат мнозинство да си направят техен партиен кабинет. А няма ли да очаквате подкрепа и от ГЕРБ, както вчера Бойко Борисов? Ами, как да очакваме подкрепа, като след наистина обнадеждаващото изявление на премиера, че той ще подкрепя най-неотложното бившия премиер, че той ще подкрепя даже непопулярните мерки, към които ще се наложи да пристъпи кабинетът Орешарски. Буквално час и половина по-късно той предвождаше парламентарната си група в бойкота на избора на заместник-председатели, в бойкота на приемане на правила, по които да работи парламента, в бойкота на избиране на комисия, която да изработи новия парламентарен правилник,
и с опити да бъде преустановено първото пленарно заседание. Госпожо Караянчева, ще бъдете ли конструктивна опозиция, защото разбира се, ние явно се налага тезата, че ще бъдете. Вчера какво става? Няма как да подкрепим едно такова сътрудничество, едно такова съглашателство, което подменя вота на българските граждани. Начина по който се работи вчера, начина по който няма абсолютно никакъв диалог между партиите, защото все пак ние сме първа сила, която е спечелила изборите и редно е да имаме ние председател на Народното събрание. Доколкото разбрахме, не се казва друго. Да, съглашателството, което се получи между Атака, БСП и ДПС е явно. И там нещата с този нисък кворум се даде възможност. По същия начин ще се избере и правителство. Знаете ли, вчера гледах господин Корнезов, един много достойен и уважаван от мен човек, който е от друга политическа сила. Но аз винаги уважавам знаещите хора. И той каза, за първи път в историята на новата, от 23 години насам, председател на Народното събрание се избира с мнозинство, с 121, над 121 гласа. За първи път представителите на чужите посолства и представителите на Европа са излезнали преди да чуят словото на председател, новоизбрания председател на Народното събрание. Какво ви говори това? Значи отношението, което имаме ние искаме наистина да се работи. Ако искахме власт на всяка цена, ние щяхме да продължиме да управляваме след февруари. Вие видяхте, че премиера даде оставка, за да може наново да се предизвикат парламентарни избори и да може хората сами да изберат. Но след машинациите и всичката тази пропаганда, по която беше в предизборната кампания, това пък тотално обърка хората и си мисля, че в тази цялата ситуация, в която в момента се намираме, точно още един път казвам, подменя вота на хората. Прощавайте, но вота на хората е такъв какъвто е. Разбира се. По презумпция, вотът на хората не бива да се оспорва. Априори, един политик трябва да приеме вота такъв какъв това. Да, ние сме го приели. Извинявайте, като говорим за приемане, внесохте ли искането си за касиране на изборите, госпожо Караянчева? Днеска ще го внесем, днеска е последния срок, днеска ще направим тази. Защото беше за вчера, да не ви да се откажете в последния момент. Не, няма да се откажем. Те са приели вота, но ще го оспорват. Те са за това да работят демократичните правила, но само ако ще изберат техен председател и тяхно правителство. Всичко останало е съглашение и подмяна. Абсолютно несъстоятелно да и неадекватно поведение. Разбира се. Има една сръбска поговорка, госпожо Караянчева. След сватба и след избори не винаги се получава очакваното. По презумпция, вотът на суверена, на избирателя, не бива да се оспорва. Камо ли пък от политици, които се имат за зрели хора, които се имат като отговорни политици. Вотът на избирателя е такъв, ние трябва да се съобразяваме с него и да продължаваме напред в полето на компромисите. Разбира се, ние сме готови да работим и бившия премиер Борисов каза, че ще работи и ще бъде, дори ще подкрепя правителството на Орешарски. Вчера имаше противоречие, имаше някаква колизия между негови думи и между неговите постъпки. Най-кратката дефиниция за политика е следната. Политиката е компромиси. Обратното е религия и то фундаменталистка религия. Ако в този дух продължавате, особено вчера с напускането на залата, не виждам как ще паснете на демократичните правила. Аз не виждам защо непрекъснато прехвърлят топката в полето на ГЕРБ, а защо не коментират напускането на партия Атака. Начина по който партия Атака се държа. Защо много искаме да го коментираме. Тук трябва да вметна екипа на сутрешния блок положи всички усилия, за да осигури присъствието на представител на Атака, но за съжаление... Как ще обяснят на своите избиратели това партньорство между ДПС и Атака? Знаете ли какво би било необяснимо? На всички партии, които влязаха в парламента без ГЕРБ и на тези, които са на граница. Никой не би могъл да обясни на своите избиратели, ако ще работи в сътрудничество с ГЕРБ. Защо, госпожо Караянчева, всички са срещу ГЕРБ или поне такова впечатление остава? Вие не намирате ли някаква вина в себе си като партия, говоря, не вие лично? Значи ние отбелязахме вината, която имаме за политиката, която сме водили. Имаме определени неща, които трябва да се поправят. В отношението си към другите политически партии. Знаете ли, съюза, който има между БСП и ДПС, няма как да бъде... по някакъв начин няма как да получим и ние тяхното доверие и тяхното отношение. Те си партнират и в... Знаете ли, спомняте ли си, че основната тема, която беше за партия БСП, темата за изборите беше да свалиме ГЕРБ.
Това беше... Няма позиции, няма определени програмни точки, които да се следат. Вие видяхте за какво става дума. Всички срещу ГЕРБ. Това беше една мантра, която се повтаряше непрекъснато. И в крайна сметка... Но това не е позиция само на тези две партии. Това е позиция и на доста други, включително на Атака, на ВМРО. Защо? Как си го обяснявате? Нашите министри, работата, която правителството направи, влезна в много дълбоки води. И щяха да излезнат много далавери и много неща, да, които трябваше да бъдат на... Пълна ревизия на всичките ви министерства. Направете някой да ви е казал нещо. Разбира се, енергетиката е ваша тема. Тема на господин Костов, тема на господин Овчаров. Това е тема, която първо ще се обяснява господин Делян Добрев. Много ще се обяснява. Госпожо Манолова, ще има ли парламентарна комисия за изясняване на случилото се по време на предишното управление? Понеже не чухме заявка за такава при конституирането на парламента, сега от вас разбирам, че ще има ревизия на управлението на ГЕРБ. Ако питате за личното ми мнение, наистина тези парламентарни комисии във вида, в който ги създаде ГЕРБ, са най-уродливото явление в българския парламентаризъм. Наистина уродливо явление, когато се създаваха парламентарни комисии с цел да бият представители на опозицията. Тези хора са претърпели много голяма еволюция в тази предизборна кампания и аз се радвам на това. Но защо всички ние, всички партии нормални и българските граждани се обединихме около идеята да свалим ГЕРБ от власт? Защото нас не ни управляваше нормална партия. Нас ни управляваше групировка, която действаше точно с методите на престъпна структура, която разруши институциите, която сри на техния авторитет, която и в момента се опитва да бойкотира. Ще дам конкретни примери. Вчера в парламента, няма да коментирам Атака, защото те са една партия с ясно изразено поведение, атакуващо всички останали парламентарни партии, включително институциите, нищо изненадващо в Атака. Какво направи ГЕРБ? След като вчера бойкотира и направи всичко възможно да провали първото пленарно заседание на новия парламент, техните представители в ЦИК същия ден демонстративно напуснаха заседание на Централната избирателна комисия, за да не могат да бъдат определени следващите двама от Коалиция за България, които влизат в парламента. Те, които плачат за кворума, тези, които плачат за кворум, бойкотираха заседанието. Ние се госпожо Манолова. Още с първата регистрация става дума за заседанието на ПИК. Това тя каза, че сме провалили тържественото заседание. Направи се всичко възможно. Моля ви се, ние се регистрирахме. Да се учите в парламентарния правил. Ние 97 човека се регистрирахме. И да го научите. Учела съм го. Ще има заседание. Не е редно някой да се обажда и да разпорежда на ЦИК какво трябва да прави и защо трябва да прекарат. След като вчера се издънихте страшно, след като си изложихте, след като си изложихте пред българските граждани, ще има някакво изслушване на служебния кабинет. Ще има изслушване, да, за енергетиката, доколкото знам. Не съм видяла дневния ред, госпожа Манолова. Разбира се, след като днес имаме заседание, на което не е толкова фатално да се заседава ЦИК. Доколкото знам, ЦИК днеска ще заседава. Вие, господин Кърджалиев, понеже се чувства пренебрегнат... Опитвате да сатинизирате партия ГЕРБ и нейните ръководства. Госпожо Караянчева, нека да дадем думата на господин Кърджалиев. Госпожо Манолова, моля ви, нека да дадем думата и на господина Стоилов. Говоря, защо всички са срещу ГЕРБ? Тя госпожа Караянчева даде някакво обяснение. Моя въпрос беше към нея. Предполагам, че вашата теза я знаем горе-долу. Искам чуя, дали ще направите компромиси, понеже казахте, че политиката е така игра на компромиси. Дали ще направите компромис и, например, както настояват ГЕРБ, ще се съгласите комисията, която трябва да определи правилника, по който да работи парламента, да бъде на квотен принцип, а не на паритетен, както настоявате вие? Всяка партия, предполагам, си има своя интерпретация и свой поглед, своя визия върху ситуирането на която и да е комисия. Не е безпрецедентно това положение на паритетен принцип да се ситуира комисия в парламента. И от тази гледна точка не виждам
нищо нито нередно, нито нелепо в създаването на такава комисия. Не става просто нелепо като жест, като компромис. От гледна точка на демократичността, дори паритетния принцип, и то касаеш създаването на нормативен документ, по който ще се работи в парламента, дори мисля, че е по-подходящ. Вижте, компромисите са на база на възможното. Разбира се, че са възможни компромиси, при условие, че се седне и в диалогов формат се обсъди всичко това. Но това не зависи единствено и само от Движение за права и свободи, а от всички партии. Ние виждаме една деструктивна позиция, особено добре изразена във вчерашния ден, и това е продължение на онова статукво, за което говори и госпожа Манолова, именно съсипа се държавността, съсипаха се институциите, няма го това разделение на властите, компрометира се парламента. Това е заради точно тези отправни точки, от които тръгваме ние. Знаете ли, извинявайте, че ви прекъсвам, господин Кърджалиев, слушам ви тримата, слушах вчера и лидерите на партиите, които представлявате в парламента, и не е само мое мнение, уверявам ви, звучи сякаш предизборната кампания не е свършила. Вярно, че вие политиците казвате, че предизборната кампания започва след изборите веднага, за следващите избори, но все пак, нали трябва да работи този парламент, нали трябва да се решават неотложни проблеми? Не знам, не можете ли да седнете и да се разберете за основни акценти, за основни приоритети? В парламенти винаги е бил пропорционалния принцип за разпределение членовете на комисиите. Сега те искат паритетния принцип. Нека да проявят здрав разум, компромис и нужда на дел, и да подадат ръка наистина комисиите да бъдат решени по този начин, по който винаги са били решавани. Нека да поясня. Квотния принцип. Нека да поясня. Според парламентарния правилник, постоянните парламентарни комисии наистина са на пропорционален принцип, и това ще бъде възпроизведено, предполагам, в следващия. Постоянните парламентарни комисии функционират по този начин. За временните парламентарни комисии обикновено се прибягва към принципа на паритет. Всяка парламентарна партия представя еднакъв брой участници в тази комисия, и тук няма нищо страшно, защото парламентарният правилник е базовия документ, който ще определи начина, по който ще работи бъдещото Народно събрание. На практика тук наистина е необходим консенсус за читане и уважение на волята и мнението на всяка една от парламентарните групи. Госпожо Карянчева, удовлетворява ли това обяснение? Комисиите, които ще бъдат постоянни, ще бъдат на... Така, да, това е така. Аз знам, че постоянните комисии са на... А временната да е на паритетен. Или вие склонни сте да отстъпите пък, за да тръгне работата на Народното събрание, ми мисълта. Значи, тези три партии, които виждате отляво, третата, за съжаление, липсва тук, да, те са си коалиция. Смятате ли, че когато тръгнем да работим... Господин Волен Сидоров е много чувствителен, и от Движението за права и свободи, от Коалиция за България са много чувствителни на тази тема. Тази чувствителност е привидна според мен, защото ще видим какво ще се случи за избирането на правителството. А кажете вие по време на избора на правителството... Може да задам един въпрос, който е много важен. Очевидно е, че ГЕРБ не могат да съставят правителство, защото нямат парламентарна подкрепа. Нямат подкреп. А следващата възможна стъпка е програмното правителство, което предлага БСП. Това ще е програмно правителство, защото искам като гледам по какъв начин се нареждат министрите в това програмно правителство. Вие знаете нещо повече от мен. Чета по медиите. Чета по медиите по какъв начин се случват неща. Искам да мога наистина да е толкова нелепи констатации в повечко ми идват. Не бива по този начин да се говори, особено в такова студио, като националното на... Госпожо Караянчева, искам да ви задам един въпрос. В предния парламент вие непрекъснато се тупахте в... гърдите, че сте народният представител, който непрекъснато контактува със своите избиратели. Така, предполагам, да, че сте го направили в предизборната кампания, както впрочем го правяха и всички останали, без да твърдят, че това е някакво велико изключение. Срещайки се с вашите избиратели в Кърджалийско, вие не разбрахте ли какви са очакванията на тези хора? Не видяхте ли в каква мизерия живеят? Не видяхте ли как не могат да си плащат сметките за ток? Не видяхте ли, че нямат пари за лекарства, че не могат да отидат на лекар? Мислите ли, че тези хора имат нужда
от незабавно решаване на техните проблеми. Разбира се, че имат нужда. Това е всъщност да, важно. Защо се държите по този начин? Ние не сме казали, че няма да подкрепяме правителството в определени политики, които трябва да бъдат решавани. И ние много добре знаем какви са проблемите. Ами тогава защо плачете предварително, че ще бъде създадено програмно правителство на Орешарски? Ами разбира се, че трябва да бъде създадено, за да се запазят. Ама чакайте да видим ние какво ще предложим като победители в тези избори. Вие оглавихте се с байерята и тръгнахте напред да правите правителство. Кой ще го подкрепи? Чакайте да видим какво ще предложи партия ГЕРБ. Защото ние като победители в изборите имаме право да предложим нещо. Ваше избора дали ще го подкрепите или не. Вижте, господин Финала, ви предлагам да се откъснем от тези процедурни неволи. Нека да видим днес какво ще прави Народното точно събрание. Ще изслушва служебния премиер Марин Райков и министъра на енергетиката. Към това щях да апелирам. А иначе коментара ми за този двуостър двубой е следния, че когато в едно общество политиката доминира, истината не винаги може да възтържествува. Да се откъснем от тези теми и да отидем към злободневните, към решаването. Така, какво на очаквате които да чуете днес от премиера? Не търпи отлагане дори и ден, дори и час. Ето днес има инициатива да се изслушат всички комисии, които са в сектора енергетика. Тоест с един сектор се започва с оглед на отговор, адекватен отклик на повика на времето, на повика на хората, на това, до което беше причина за тези извънредни избори. А утре ще има изслушване на председателя на здравната, директора на здравната каса, също на здравния министър. С тези въпроси час по-скоро трябва да започне този парламент, защото там са приоритетите. Поради тази причина имаше извънредни избори и поради тази причина се ситуира нов парламент в този формат с това съотношение. Моите очаквания са в тази посока. Адмирирам желанието ви за конкретика. Нека само да ви цитирам какво предлага омбудсмана на републиката господин Константин Пенчев в областта на енергетиката или поне част от това, което предлага, и да разберем дали така представите, т.е. вашите партии, партиите, които вие представлявате, биха подкрепили мерки в тази насока. Значи той предлага промени в законите за енергетиката и за защита на потребителите. Например, да се унифицират уредите за отчитане на парното, а потребителите да могат сами да избират начините за разпределение на потребената енергия. Другото предложение е преди да спрат тока на определено домакинство, то да получава в разумен срок предупреждение, така че ако случайно някой е забравил да си плати сметката, да може да я плати без да са му отрязали електричеството. Има конкретни тези, по които омбудсмана работи, очевидно, защото той получава жалбите на хората. Склонни ли сте трите партии, които сте в момента в студиото, да подкрепите промени в закона за енергетиката в спешен порядък? Това е... Мисля, че всичко, което е добро за хората, ние ще го подкрепим. Това две мнения по въпроса няма. Значи, заявили сме го, ще работим, ще го подкрепим, независимо дали ще бъдем в опозиция или управляващи. Госпожо Манолова. Първите закони, които ще внесем в парламента и които сме подготвили, е промени в закона за енергетиката и антимонополно законодателство, включително закона за защита на потребителите, закона за конкуренцията. Не случайно е, че днес внасяме като първа точка реално от седмичната програма изслушване на служебния премиер Райков, на енергийния министър, на шефа на НЕК и на шефа на Българския енергиен холдинг по проблеми за хаоса в енергетиката и за сметките за ток. Идеята ни е да направим всичко възможно, за да не допуснем увеличение на тока от 1 юли. Парламента да предложи мерки, които да бъдат предприети от изпълнителната власт, така че да няма никакво увеличение на тока за българските граждани. Господин Кърджалиев. Това, което може да направи парламента и в здравеопазването, утре ще предприемем действия за установяване на финансовото състояние на касата, за премахване на лимитите върху направленията за лекар-специалист. Изобщо ще направим необходимите предложения като парламент, но за да тези неща да се случат, нека сме наясно около тази маса и нека бъдем коректни към българските граждани. Е необходимо час по-скоро да бъде структурирано българско правителство. Това ще бъде последния ми въпрос. Това ще бъде последния ми въпрос. Само господин Кърджали, вие сте склонни също, доколкото разбирам, да подкрепите промени в закона за енергетиката, така че да бъдат посрещнати належащите проблеми, които вълнуват хората. Предложението на господин омбудсмана са в полето на експертната интерпретация, но
Политиците би трябвало да възприемат всичко, което не е в ущърб, а в полза на обществото. Аз съм съгласен, склонен съм да се съглася с неговите предложения, а и куп други има още. Те са обект на интерпретация и решаване тези дни. Първо трябва да видим цялостната картина за този сектор, но едва ли за сектор на политика не може да говорим. Наистина и аз се присъединявам към тази констатация, че час по-скоро трябва да има изпълнителна власт, тя да е функция на този парламент и тази изпълнителна власт, това правителство да стартира час по-скоро с приоритетите, които поначало конвенционалните партии в България ги признават. Това е и моя апел. Добре, да говорим с Караянчева, така, хайде, не казвам очевидно, но по всичко личи, че правителството, предложено от ГЕРБ, няма да получи подкрепа в парламента. Ще се регистрирате ли поне, когато бъде гласувано програмното правителство на господин Пламен Орешарски? Ще влезете ли в парламента? Понеже вчера Бойко Борисов каза, че чакайте, някъде си го бях извадил цитата, ще седим и ще им гледаме сеира. Това ли ще правите? Значи, след като те така се оформят като мнозинство, нека те да направят 121, ние ще участваме в 121 регистрации, а ние ще участваме и ще подкрепяме важните проблеми и важните точки за българските граждани. Ще се регистрирате ли по време на гласуването на правителството? По време на правителството, нека да си направят мнозинството с Атака, защото те си водят разговори там. На това му казват конструктивна опозиция. Едно и много е интересно да видим какво ще се случи в деня на гласуване на правителството. Много ми се искаше да завършим с консенсус по един въпрос. Искаше ми се да свършим до енергетиката. Да апелирам политиките на правителството, на Орешарски, което е сходна визия. Едно изречение. А те искам да апелирам. Те си имат необходимия кворум, трите партии, така че имат си необходимата подкрепа. Се ще си намерят един-двама депутати от Атака, така че правителството. Това илюстрира поведението на ГЕРБ. Един апел към тази партия. Много ви моля, не губете времето на българските граждани и на парламента. Ясно е каква е вашата позиция. Откажете се от опитите да правите кабинет. Той няма да мине в парламента. Само ще загубите ценно време за хората. Ние сме казали, това, че да може най-бързо ще покажем нашия кабинет проблеми. И ако той не се приеме, веднага ще се откажем от мандата. Последно лечение от господин Кърджалиев. Аз ще повторя... Откажете се, не губете времето на хората и на парламента. Няма кой да подкрепи правителство състав Борисов, Делян Добрев. Да покажем разбрахме и двете тези на вашите. Българските избиратели, ще повторя моята констатация от преди няколко минути. Политиката е компромиси, госпожо Караянчева. Ние сме зрели хора, вие имате претенции за отговорност, проявете я тази отговорност. Имате шанс и като опозиционна сила да бъде. Искрено се надявам да проявите всички отговорност. Благодаря ви за това гостуване. Цвета Караянчева, Майя Манолова, Тунчер Кърджалиев. Благодаря ви. Прекъсваме за малко, след това продължаваме с БНТ Такси.